И здравейте хора, аз съм Даниер и днес ще играем на Clash of Clans, но не знам дали е хак или мод. Мисля, че е мод, защото все още не е излязъл. Ще пусна играта, ето сгоре. Той е хака или мода, каквото и да е. Само да зареди. Все още не съм го пробвал, не знам дали е... Всъщност, бърках се. Пробвах го един път. Ама, сега ще го пробвам на камера. Само да изчакам да зареди. Ай, зарежда. По-бързо зарежда. Хак. Хак ли е? Мод ли е? Не знам. Някакъв честиме. Че тъпи неща. Тук мен не ме интересуват нещата. Циринг, циринг, циринг. Друго. Циринг, циринг, циринг. Тук циринг, циринг. Друго. Втори левел вече. Трети. Четвърти. Вау! Да. Шмук. Тази карта е нова. Все още не е излязла. Ама би трябвало на най-новата версия, сега докато го апдейтнат Clash of Clans, би трябвало да излезе. Малко са интересни. Тук мога да си купя разни неща. Циринг, циринг. Да се върна паричките. Малко е готино да си с хак. Хак ли е, не знам, или мод, пак казвам така. Супер магич... Обърках се вече. Ето е ново. The Walk. Ми се падна. Малко тъпи неща. Ама най-гадното е, че не можеш да се биеш. Търси опонент, търси. Но не ти намира. Това е най-гадното. И другото, че само на тренинг зоната можеш да се биеш. Сега не знам, що пуснах с тъпи герой. Малко ще намаля. То ми пише good luck. Те. Имам пека. И той започна с пека. Каквото и се. Каквото е. Шмуронг. Шмуронг не ми е такова моля. Сега ще ме разби колата. Между другото, на тренинг зоната, каквито герои имаш ти, и той има такива. Това е най-гадното нещо. Знаете ли го? Сега няма да се бия. Ще покажа само какво правят те. Само да ги апгрейдна. Така. Да, знам, че съм 5 левел. Тъй. Сложим и лог. Тъй.
О, ето ги. Който иска да се присъедини към моя клан, пише Даниер и ето ме. Тук джойнах. И да. Тъй. Така. Между другото, като се биете на тренинг зоната, дори и да загубите или да победите, ви дава Legendary Chest. Това е ринга. И Инферно Дракон. Тъй. Друго да има. Тъй ще направя. Аре. Да. Lumberjack. Друго. О. Тъй. Гоблин гурба. Тъй. Lumberjack. Между другото, може да правите да влезете и веднага да излезете. И ще ви даде пак Legendary Chest. Този хак го разбрах наскоро. Пак имам Legendary. Този хак го разбрах наскоро. И според мен е готин. Защото е много яко. Бум! Някаква голяма. И той. Дум. Той е много яко. Шмонк. Готино са го измислили. Виж ги. Гаден бе. Ето с голямата такава. Излезе ми от устата. Аре, давайте си. Шмунк. Дали ще губим? Ще разберем след малко. О! Отлично прави. Давай стреляй малки гоблинчета. Дай. Ще пуснем още една така. Дръж. Дай, ще губим ли? Браво, победихме. Виж ги какви са големи. Това е много як. Мод, хак. Шмунк, карти. Кой ще се падне тук? Пак удлок. Тук. Електро Уизард. Ето и се казва нещо хубаво. Спарки. Спаркито е много яко. Спарки! Тринк. На мен ме седно какво ще се падне, защото пак е хубаво. Аре, интернета нещо. Ох.
Аз не разбрах какво направих. С двата пръста по-бързо го правя. Аре, чакай. Ice Wizard. Има много хубави неща. Много хубави неща има тук. Electro Wizard. Спаркито. Където е? Той е огледалото. Всичко е много яко. Те слагам го тук. И го Ice Wizard. Мога да ги разменям. Те, както и да. Нещо друго. Хора, ако искате да си стиглите хака, ще ви оставя линк в описанието. Да си го теглите. Ако не ви е интересен, защото няма PvP, в клан не може да се играе PvP. И пробвал съм в клан да играя PvP, ама не мога. Но така. Се спращам, то няма нищо за такова. Това беше хак. Ако ви е харесал хака, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате и да. Това беше. Само да отворя един чест. Да, това беше за клипа. Надявам се да ви е харесал. И да, чао, както винаги.